Това е Пале Роял. Сега отиваме към градините. Това е нали, с голямо име в гастрономията. Обаче, тук обстановката е много критично от 18 век. Това е много малко, където е поръчка дистрибуцията. Да. И сега, айде ще го направя така като любопитни хора. Значи, като гледате тук, нали, през там ето, нали, на преди революцията има десетина, нали, кафета. Ето, мачо, това е на ресторант с Жозефин. Да, разбрах. Писателя